Здравейте! Казвам се Алекс Никлев. Днес ще снимаме квалификация номер 3 Пловдив Trail Run 2019, категория Scale. Алекс, махни метър, ако искаш. 20 кг штанга, 5 кг диск, 20 кг диск, 5, 5. Може да седнеш. Пани краката. Давай. Давай. Четиридесет калории имаш, Алекс. Добре. О, добре. Браво. Браво, браво. Намажи хлорцете сталк, магнези. Ай, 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 едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10. Чуваме. Хайде, давай. Едно, две, три, четири, пет, шест. Добре, давай две. Седем, осем. Давай две. 9, 10, добре, ако можеш да продължиш така, продължаваме по двойки. 21, 22, хайде пак. 23, 24, 25, 26, много си добре, давай. 27, 28, още две имаш. 29, 30, окей. Okay. 1,
2. Три. Четыре. Внимаю. Пет. Шесть. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Движи краката заедно на връщане. Тринайсет. 13. Не може да ни е. 15. 16. 17. 18. 19. Последно. Скок. 20. Край. Обръщаме. Дай си 20 секунди почивка. Ще кажа кога да започваш. Той горе изправен и дишай. Хайде да направим едно. Едно. Изправи хубаво, стабилизирай горе. Не бързай да хвърляш. Две. Четири. Той е изправен. Пет. Браво, ще си почиваш на гребния тренажер, не се притесняй. Шест. Седем. Връщай. Само три останаха. Осем. Девет. Едно остана и скачай на гребня. Давай, не остана. 10, хвърляй! Сядай, натисни меню и just throw бързо, още преди да си сложил краката. Добре. Тръгвай, имаш минута и 10 секунди. Финален спринт, дай макса от себе си. Тази скорост е добра, поддържай я. Последните 30 секунди искам да ускориш. Гледа си над 1200. Давай. 40 секунди останаха. Дай всичко от себе си. Дай поне 1300 там да пиша. Давай. 30 секунди останаха, дай макса вече. Ускоряваме. Финал, 30 секунди са. Точно така. Давай. 20 секунди остават. Да,
Браво, давай! Давай, трябва поне 23 да направим. 10, 9, 8, давай, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, време! Казах ти, 23 трябва да направиш.